21-ят бриз през 2017 година продължава традицията да се отработва междуведомственото сътрудничество в многонационална среда. Наред с въпросите, които традиционно се отработват, очевидно е присъствието на море на значителни военноморски сили. Е много ясен сигнал, че ние гледаме изключително сериозно на нашия морски суверенитет, който може да бъде гарантиран единствено в коалиционен формат. Основната цел на учението е да се повиши оперативната съвместимост и взаимодействието между военноморските сили на участващите в учението страни, чрез отработване участието им в операция за морска сигурност в отговор на криза. Не на последно място е да покажем, че не само можем да участваме в морска операция, но да я планираме, да я управляваме и да бъдем равностойни съюзници на нашите партньори от НАТО. Усилията по време на учението са насочени към усъвършенстване на нивото на подготовка на личния състав от военноморските сили по планиране и провеждане на морска операция в коалиционен формат, по противодействието на конвенционални и неконвенционални заплахи чрез водене на широк спектър от бойни действия на море. Независимо от размаха на учението, независимо от участието на голям брой сили, в никакъв случай нашите действия не са провокативни по отношение на други страни в региона, но от друга страна показва решимостта и възможността в кратко време да се реагира на всякаква ситуация по отношение морската сигурност на пространството на Република България в Черно море. По време на учението ще бъде сертифициран кораб на военноморските сили фрегата Дръзки.